Избяга. Ой, ясно. Не, седна. Що? Искам да ви запозная с щастливите семейства, които тази вечер решават, че трябва да изпратят своите абитуренти с семействата и приятелите си тук заедно с нас, с целият персонал на Механаче Вербето. Надявам се, че ще ви бъде много приятно. Искам, скъпи деца, от името на вашите родители да ви пожелая успешен път. Искам да ви кажа, че тук бяха най-прекрасните ви години, защото бяхте прекрасно подкрепени от тези щастливи хора до вас. От тук насетне ви чака нов живот, който трябва сами да изградите. Не забравяйте, че тези хора ще бъдат до вас. Всеки един миг, в който вие пожелаете нещо, те ще бъдат до вас. Но вече трябва вие да им докажете, че сте достойни деца на това прекрасно семейство. И така, не забравяйте, че винаги, когато има сълзи в очите ви, можете да отидете и да си поплачете на страхотното, нежно и много твърдо майчино рамо. И не забравяйте, че татко ви винаги ще бъде този, който ще мрази следващия ви приятел. И така, искаме да изпеем сега една песен за нежната част на семейството. Тоест, мили момичета, сега на дансинга ще ви оставя само с майките ви. Благодарим на татковците, бяхте страхотни, след малко ще видим и вас на дансинга. Момичета, искам да се обърнете към своята майка. Махни си я тая чаша, да, Русияна. Искам да я прегледаш, ето така. Да я погледнете в очите и да ми кажете много благодаря за това, че си най-прекрасното нещо, което имам в живота си. За това, че си винаги силна и винаги нежна за мен. Една прекрасна песен за едни прекрасни майки. Те казва всичко и дори да мълчиш. Разбирам аз какво щастие голямо да казвам с обич, мамо. Разбирам аз какво щастие голямо да съм до тебе, мамо. Нека стопят днес твоите плани, ако правен аз, мамо. Ти склони глава на моето рамо, аз завършвам, мамо. Ти своите сълзи в очите не вършиш. Не казва всичко и дори да мълчиш. Разбирам аз какво
спомниш, амор. Разбирам аз какво щастие голямо да съм до тебе, мамо. И така, скъпи гости, искам бурни аплодисменти за всички тези прекрасни майки, които виждате тук. Благодаря за това, че останахте с прекрасните си дъщери. Сега ще изпратим майките. Да виждате ли? И сега татковците ще дойдат. Колко обичаме така да става. И така очакваме бащите на абитуриентките отново тук при нас. Да, Миро, го виждам, че пристига. Очакваме Рейхан да дойде, Йонко и Ерон. Ако някой си е забравил абитуриентката на дансинга, да дойде да си я вземе. Ама къде ходиш сега? Другата. Другата. Така е, като има повече човек. Ти човек артист, две дъщери. И то се какви хубави. И така, скъпи дъщи, искам да ви благодаря за това, че сте създали такива едни прекрасни момичета, на които да се радва целият град Търговище. И надяваме се малко по-така големите градове. Например, къде решаваш да учиш ти? Я кажи на тати, откъде ще доведеш едно хубаво момченце. Къде ще учиш по-нататък? Шумен. В Шумен не са лоши хора. Няма страшно, да. Близичко е, винаги мога да събереш нещата и да напиеш който иде, там който досажда. А ти къде? Варна. Варна, морето, сите вълни. После ще иде в Пловдив, депето. Нали знаеш? Няма ли да отиде в това? Аз съм сигурна, че ще отиде в Пловдив. Аз ще дам съвет в Пловдив, знаеш колко хубаво е. А ти къде? В Пловдив. В Пловдив, аплодисменти за една прекрасна и умна студентка в Пловдив. Не знам, къде са аплодисментите? Те не разбраха, че ти ще бъдеш в Пловдив. Може би за това. Искам да те поздравя за избора. Там жените обаче са изключително красиви. Ще трябва така... Татко ти да ти даде още едни 2-3 бона. Така за много гардероб. Най-малко, минимум се казва. А ти къде? То близичко, няма проблем. Дали ще събереме половина, така 2-3 джипа ще направим, който ти досажда, ще дойдат, ще го прибият, няма страшно, не се притеснявай. Да, и никаква женитба, докато не свършите. Искам ви абсолвентки и 4-те, ако може. Сега песента, която обаче ние сме подбрали сега за вас, е една английска песен. Тя е на Ерик Клептън и се нарича "Изглеждаш прекрасен" тази вечер. На бала си предполагам, ще бъде още по-хубави и вие сега сте хубави. Просто не знам къде повече. Но тази песен специално от вашите бащи за вас. Колко прекрасни и красиви сте тази вечер. Заповядайте да си танцувате. She'll put on the makeup, brushes on her, and then she asks you, do I know right? And I say yes, you look wonderful tonight. Изглеждате прекрасно. To see it's beautiful baby. She says you're wrong with me, and then she asks you, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful.
ще имаме аплодисменти тази вечер, трябва да пият. Миро, моля ви се, напоете му. Обръщам се към бащите на всички вечеренки. Моля ви, сипете по-малко алкохол в чашата на тия хора, защото на нас ни трябват щастливи хора. Така гледам ги тъжнички. На всички хора искат на масите да цари оживление. Ще ви оставим, очакваме всички ваши поздрави и такива, каквито искате да ги представите за абитюрентите и техните семейства. За малко тишина ще ви оставим. Здраве на всички покани, ще си само за 15 минути.
всички.